Как ти дойде идеята да създаваш балансирано и вкусно? Значи кътвах, и аз като тебе сега, кътвах 2019 година, почнах работа с Стани Никола и те ме сложиха на един режим и много ми седеше сладко. Почнах да си правя някакви сладки неща вкъщи, след което започнах да ги снимам, почнах да ги качвам в YouTube и хората питаха от време на време, къде може да ги хапнем тия неща, и реших, че е време да направя едно заведение, в което да могат да ядат. Оттам дойде. Реално си решил собственият си проблем. Абсолютно да. Легенда, искам ви кажа, че това е, може би, почти при повечето бизнеси, които са първи по-успешни бизнеси на хората, това е като някаква аналогия. Хората просто се решават първо собствените проблеми и това след това осъзнава, че щом ние сме имали тези проблеми, най-вероятно и други хора имат този проблем. И бавно като започнеш да осъзнаваш, че услугата ти всъщност е много хубава, хората се връщат. Добра услуга на добра цена, направено с любов, горе-долу е формулата за успех.